В името на Отца и Сина и Светия Дух. Обичани в Господа, брати и сестри, днешното евангелско четиво ни среща с един необикновен човек. Не е апостол, не е книжник, не е юдейски старейшина. Той е римски офицер, стотник, човек от езическия свят, представител на онази власт, която мнозина в Израел са възприели като чужда, дори и враждебна. И именно за него Христос произнася едни от най-удивителните думи в Евангелието, че никога в Израиля не намери толкова голяма вяра. Какво е особеното в тази вяра? Преди всичко, тя е вяра, съчетана с смирение. Стотникът идва при Христос не за себе си, а за своя слуга. Той носи в сърцето си болката на друг човек. И когато Господ казва, ще дойда и ще го изцеля, стотникът отговаря, не съм достоен да влезеш под покрива ми, но кажи само дума и слугата ми ще оздравее. Колко различно звучи това от духа на нашето време. Днес сме свикнали непрекъснато да доказваме себе си, да защитаваме своето достоинство, да настояваме за своите права. Светът ни учи да се рекламираме, а стотникът не изтъква заслугите си, не се хвали със службата си, не претендира за особено отношение. Той знае кой е пред него и осъзнава собствените си граници. Парадоксално е, но именно смирението прави вярата му толкова силна. Съвременният човек е изключително образован. Ние живеем във време на огромно количество информация. Само с едно докосване на телефона можем да достигнем до знания, които предишните поколения не са могли да съберат през целия си живот. Но колкото повече знаем, толкова по-често откриваме и колко много не знаем. Днес много хора вярват в силата на алгоритмите, в силата на данните, в силата на технологиите. И наистина, те могат да направят живота ни по-удобен. Но когато човек остане сам пред болестта, пред смъртта, пред загубата на любим човек или пред въпроса за смисъла на живота, тогава разбира, че има нужда не просто от информация, а от надежда, не просто от знания, а от Спасител. Именно тази надежда открива римския стотник в Христос. Науката обяснява много неща, но не може да докаже, да даде окончателен отговор защо съществува любовта, защо страданието боли толкова дълбоко, защо човешко сърце жадува за вечност. Технологиите ни свързват, но не могат да премахнат самотата. Изкуственият интелект може да обработва информация, но не може да обича. И точно тук започва пространството на вярата, защото вярата не е отказ от разума. Напротив, най-дълбоката вяра често
принадлежи на хора, които добре осъзнават ограниченията на човешкия разум. Стотникът не разбира как Христос ще извърши чудото. Той не иска доказателства, не настоява за обяснения. Той просто вярва, че Божието Слово има сила. И това е един важен урок за нас. Ние често искаме първо да разберем всичко и едва след това да повярваме. Но в живота има истини, които могат да бъдат разбрани само след като бъдат преживяни. Никой не може напълно да обясни любовта на един родител към детето му. Никой не може математически да докаже приятелството. Никой не може да измери надеждата. Така е и с Бога. Понякога човек трябва първо да отвори сърцето си, за да започне да вижда това, което преди е било невидимо за него. Впечатляваща е и друга черта на стотника – неговата загриженост за подчинения му слуга. За древния свят слугата е бил просто собственост. Но за този човек той е личност. Той страда заради неговата болка. Днес живеем в общество, което все повече говори за права, но понякога все по-трудно се чувства. В забързаното ежедневие лесно отминаваме чуждата болка. Виждаме хора около нас, но не винаги ги забелязваме. Може би най-голямото чудо в този разказ не е само изцеляването на слугата, а това, че един човек е носил в сърцето си страданието на друг. Това е истинската християнска зрялост. Когато престанем да мислим единствено за собствените си проблеми и започнем да носим тежестта на ближните си. В края на разказа Христос не просто изцелява слугата. Той открива една велика истина, че Божието царство е отворено за всички, които вярват. Тоест, не произходът, не образованието, не общественото положение, не националността прави човека близък до Бога. Това прави живата и смирена вяра. Затова днешното Евангелие ни задава въпроса: имаме ли ние такава вяра? Вяра, която не се гордее. Вяра, която не изисква постоянни доказателства. Вяра, която се грижи за другите. Вяра, която се доверява на Божието Слово, дори когато резултата не се вижда веднага. Нека, брати и сестри, се учим от този римски стотник. Нека сред шума на света да запазим смирено сърце. Нека сред океана от информация да не изгубим мъдрост. Нека сред технологиите да не изгубим човечността си. И нека след всички житейски несигурности да запазим доверието си в Христос, който и днес може да изрече онази дума, която лекува всички болести от човешката душа. Амин.